Казвам се доктор Сашо Георгиев, акушер-гинеколог. Съвместно с Медицински център Майчин дом и Фемина Куб искам да ви представя въпроса за хранителни добавки по време на бременност. Нуждите на жената по време на бременност са изключително доста по-високи от небременно състояние. От зачатието до раждането и периода на кърменето, растежа или развитието на бебето зависят изключително много от състоянието на жената, на майката. За това нещо ключов фактор играе пълноценното хранене. Осигуряването на необходимите витамини, минерали, микроелементи по време на бременност не винаги успява да се достигне с пълноценното хранене, затова приемането на допълнителни внос на витамини и минерали, както и другите съединения, е необходимо за една бременна жена. Аз ще се спра априори на най-вече на фолиевата киселина, което е изключително важна добавка по време на бременност. Нуждите от фолиева киселина по време на бременност възлизат на около 2 пъти от нуждите на небременна жена, което се равнява на 400 микрограма дневно, т.е. 4 милиграма дневно.